Днес е 9 септември 2023 година. Навършиха се 79 години от най-черния ден в българската история. Няма да ви питам какъв ден е той за вас и защо. Вместо това ще ви задам много по-елементарен въпрос. От кой град са кадрите, които виждате? Варна ли чух? Грешите. Това не е Варна. Това е град Сталин. Не вярвате? Сега ще ви го докажа. Ето я катедралата Успение Богородично в град Сталин. А това съм аз, Веселин Йолов, с най-яката тениска. Ако и вие искате да се здобиете с такава, може да си я поръчате чрез обаждане на телефонния номер, който съм поставил в описанието на този клип. Тениската се предлага в различни размери, в 4 цвята – черна, бяла, синя и жълта. С покупката на такава тениска или чаша на Българска антикомунистическа партия, вие помагате на предаването Безкомпромисно с Георги Жеков да продължи да съществува. Стига толкова реклама. Сега ще ви разведа из град Сталин. Това, което виждате, е величественият паметник на цар Калоян. Няма да обсъждам дали заслужава да има такъв паметник или не, дали е българин или куман, не е тема на този репортаж. Искам само да ви покажа какво има точно срещу паметника. Това е барелефа на цар Борис III, наречен от българския народ цар Обединител, защото е обединил всички населени с българи земи. Той е последният български държавник и с делата си е заслужил много по-внушителен монумент от този невзрачен камък, който е поставен срещу огромния цар Калоян, за да изглежда още по-нищожен. Както виждате, има венци. Кой ли ги е поставил тук? Сигурно ще си помислите, че са поднесени от монархисти, които искат връщане на монархията в България. На княз Александър Батенберг също са поднесени венци. Явно в град Сталин имаме много монархисти. Но истината е, че няма. Също както няма и в столицата, както ще се уверите от следващия отказ от предаването Безкомпромисно с Георги Жеков от 2006 година. Закон на републиката. Нашата? Не мисля, че е незаконна. Защо ще е незаконно? Не се притеснявам. Каква форма на държавно управление предпочитате? Не. Парламентарна република. Смущава ли ви факта, че тя е незаконна нашата република? Защо да е незаконна? Напълно законна е. Републиката ни е незаконна. Защо да ни е незаконна републиката? Каква форма на държавно управление предпочитате? Не искам да коментирам политика. Все едно. Президентска република. Никаква. Каква форма е? Предпочитам парламентарна република. Притеснява ли ви факта, че републиката ни е незаконна? Виж ме притеснявам факта всичко, което става в републиката. Република? Притеснени сте от факта, че републиката ни е незаконна? Много незаконна. Моля? Каква форма на държавно управление предпочитам? Вероятно република. Републиката. Не се ли притеснявате от факта, че републиката ни е незаконна? Така. Не се притеснявам, че може да е незаконна. Уважаеми зрители, докато навлезнат истинските неща, истинските събития, начина на представяне, как са се случвали, защо са се случвали в учебниците, в училищата, ето такива отговори ще чуват. И такива изненадани хора ще се питат, ама верно ли, че не е незаконна републиката? Ама как ще е незаконна? Напротив, тя е много законна. С което искам да ви кажа, че българският народ умишлено е лумпенизиран. Те са превърнати в едно стадо лумпени, което се интересува само от корема си, само да бъде нахранено и нищо повече. Те не се интересуват, че живеят в незаконна държава.
Хиляди пъти, милиони пъти от това студио съм го повтарял как България е окупирана, как е обявена война и как никой не отиде да се бие срещу нашественика, срещу окупатора. Тези царски офицери, които се клеха в царя, те предпочетоха да ги натикат в концлагерите и да ги избият, а преди това да отидат да се бият срещу един отстъпващ до вчерашен съюзник, който бяга. И те предадоха, разбира се, предадоха и клетвата, защото се заклеха после в ОФ-власт. Но за това никой не говори. Как може клея си се в царя, в Търновската конституция, законната, после се кълнеш в ОФ-власт. Колко клетви можеш да дадеш при живота си? Защо не отиде да се сражаваш? Ами добре, загуби живота си и срещу немците, като отиде, по-точно германците, като отидеха да се сражават. Защо поне достойно не паднахте на бойното поле в защита на родината? Това са все въпроси, на които аз отговор няма да получа. Сега разбирате ли какво лицемерие е това? Уж са за република, а поднасят венци на монарси. Обществото ни е много сбъркано, ако въобще може да се каже, че тук има някакво общество. Някой задава ли си въпроса, защо след като хилядолетия наред България била монархия, сега трябва да е република? Кой ни натресе тази република? Комунистите. Те превърнаха царство България в антинародна република, комунистическа кочина, каквато е и сега. Вървите си с малките улици на град Сталин и попадате на тази паметна плоча. Ако не знаете кой е този, вероятно ще си помислите, че е някой велик българин. Гражданин на света, държавник, политик и дипломат. Всъщност този въобще не е българин. Истинското му име е Хаим Раковер и е болшевик от висок ранг. Издигнал се е до министър-председател на създадената от Ленин Украинска съветска социалистическа република. Трябва ли да се гордеем, че такъв престъпник е живял на това място? Лично аз съм съгласен да има плоша, но на нея да е изписано истинското му име и да пише какъв е бил в действителност – съветски болшевик. Тази плоча се намира върху фасадата на Централна поща в град Сталин. От нея разбираме, че тук е работил комунистическият терорист Геньо Петров Гюмюшев. Неговият брат Жечо също е бил терорист. Двамата са се борили за това България да бъде поробена от СССР и да стане Съветска република. Но на плоча като тази няма да го прочетете. Загинали били за свободата на народа. Да, но се опитвали да отнемат свободата на народа. С оръжие в ръце са избивали нормални българи. А ето го и баш паметникът на терористите в град Сталин, така наречения пантеон. Вечна слава на терористите. Забележете колко сполучливо са им докарали нечовешки злобните физиономи. Днес по улиците може да срещнете много такива. Но няма как. Сред нас необезпокоявано живеят наследниците на тези престъпници, които с оръжие в ръце са се борили, за да си уредят живота, както и живота на децата и внуците си. Моята присъда е да се премахне. Заедно с всички подобни паметници, паметни плочи и други подобни. Плочите с имената на тези престъпници все още стоят непокътнати. Децата ги четат и си мислят, че тези са герои, щом имената им са поставени тук. И ако нямат нормални родители, които да им обяснят истината, шансът да станат като тези герои е голям. Вместо паметниците в България да вдъхват българщина, патриотизъм, вяра в доброто, те правят точно обратното. Превръщат новите поколения в антибългари, потиквайки ги да вършат престъпления срещу собствената си родина, за да се облагодетелстват на гърба на народа, както са правили и продължават да правят комунистическите престъпници. Затова е от изключителна важност тези монументи да бъдат премахнати колкото се може по-скоро. Но ще се намери ли кой да го стори? И накрая виждате думите на много уважаван по нашите земи терорист.
Ще послушам съвета му и ще разкажа с думи прости какъв е бил и за какво се е борил. На Сталин помагал той България да пороби, а станал наш герой с личното си хоби. Писал стихове прекрасни за своя скъп живот, но правил и неща ужасни на бившия си народ. От Интернационала бил нает, на болшевиките е бил приятел. За някой е може би велик поет, но за мен е най-обикновен предател. На македонците език създал. Борил се е срещу измислени фашисти. И какво добро на нас е дал? Отъпкан път за злите комунисти. Какво тук значи някаква си личност? Убили го през миналия век. Той за комуниста е типично, той към хората не е човек. Сега ще добавя, че дори гълъбите и говоростите се държат по-достойно от нас, защото поне цвъкат върху главите на терористите като въпросния пролетарски дръскач Никола Вапцаров. Моята присъда отново е да се премахне. Но в град Сталин си го уважават и дори военноморското на Негово Величество училище все още носи името на този терорист. Виждате, че и червената петолъчка си стои непокътната. Ако столичани си мислят, че само те си имат граф Игнатиев, грешат. И ние в Сталин си имаме наш граф Игнатиев. Естествено, не липсва и поча с поредната порция лъжлива история. Тук поне катедралата ни не носи име на руснак. А ето го и нашият първия освободител. Червената му петолъчка продължава да загрозява морската градина в град Сталин. Този красюк бил част от Трети Украински фронт, който е окупирал страната ни. Но преди това да стане, този смел герой се напил, паднал зад борда и се удавил. А след това морето го изхвърлило на брега близо до Варна, с което според болните мозъци на комунистите се е превърнал в първия освободител на България и е заслужил гробът му да бъде в морската градина. Но сталинци нямат нищо против да се разхождат покрай гроба му с червената петолъчка. И накрая за десерт си оставих сталинския моча. Тукашният е по-голям от софийския и е по-недостъпен от пловдивския Алеша. Но аз набързо ще побягам стъпалата нагоре, за да не губим време. Изморих се. Само да си поема малко въздух. Ето ги нашите освободители от здрав съветски бетон. По-красив паметник не сте виждали. Какво е изобразено на него? 4 въшливи, пияни съветски окупатори, извинявам се, освободители. А от другата страна 3 българки, рубини, които поднасят даровете на своите освободители. Едната е подготвила пита, другата държи цветя. Как пък не са се сетили да вземат ракия? Не знаят ли, че освободителите не пият хляб и цветя? Третата българска рубиня не се е подготвила. Или може би ще се окаже, че е най-подготвена. Какво според вас дарява тя на освободителите си? Може да оставите вашите предложения в коментар под това видео. А моята тежка присъда отново е да се премахне. Накрая ще ви покажа паметникът на жертвите на комунизма в град Сталин. Той си прилича всички останали такива в страната по това, че е поставен от наследници на техните палачи. Отново стигаме до лицемерието, за което стана въпрос в началото. Уверихте ли се, че това не е град Варна, а Сталин? Варна изчезна, както стана с цяла България в годините след 9 септември 1944 година. И в близко бъдеще не виждам как нещата може да се променят.